Здравейте, приятели! Днес ще направим така популярния напоследък хляб с квас. Основните съставки са квас. Ето така изглежда готовия квас, който е станал за направата на хляб с изпълнена купичка с мехурчета. Типово брашно. Това е просо. И съответно вода. Стартираме като в стъклена купа премерваме нашият квас, който ни е необходим за направата на хляба. В нашия случай ще работим с 500 грама брашно, за което ни е нужно 100 грама квас. Измерваме си 100 грама квас. Ето така изглежда готовият квас. С много мехурчета, с конци. Взимаме си 100 грама квас от него.